Божия дар. Римляни 6 глава 23 стих. Защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христа Исуса, нашият Господ. Амин. Божият дар, който слиза от небето, е Исус Христос от Назарет. Божият Син, който умира за греховете на човечеството на кръста, за да може всеки, който повярва в Него, да има вечен живот и греховете му да бъдат опростени чрез святата му кръв. Амин. Йоан 3 глава 16 стих. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Понеже Бог не е пратил Сина на света да съди света, но за да бъде светът спасен чрез Него. Който вярва в Него не е осъден. Който не вярва е вече осъден, защото не е повярвал в името на единородния Божий Син. Амин. Той е Божия дар, даден ни от небето, чрез когото можем да се спасим. В Деяния 4 глава 12 стих се казва: и чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име дадено между човеците, чрез което трябва да се спасим. Амин. Името на Исус Христос дарява живот. Името на Исус Христос опрощава грехове и спасява животи, защото Той е Месията, Божият Син, който може да спаси твоя живот. Покай се и го приеми в сърцето си като свой Господ и Спасител и бъди спасен. Тогава твоите грехове ще бъдат опростени. Тогава ще бъдеш спасен и ще имаш вечен живот. Амин. Ефесяни 8 глава 8 стих. Защото по благодат сте спасени чрез вяра, и то не от сами вас, това е дар от Бога. Амин. Ние, които вярваме в името на единородния Божий Син и които сме се покаяли за греховете си, святата кръв на Исуса Христа ни очиства от всеки грях и ние биваме спасени. И то по благодат. Това е дар от Бога, се казва в Библията. Исус Христос е Божия дар, даден на човечеството, чрез което можем да се спасим. Никоя една друга религия не може да ти даде живот. Никой друг път не може да те преведе в присъствието на Бог, защото Исус казва: аз съм пътят, истината и живота. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Амин. Приеми го в живота си и се спаси. Приеми този дар, който Бог е направил на човечеството, чрез което може да се спаси. Алелуя! Римляни 5 глава 12 стих. Затова както чрез един човек грехът влезе в света, т.е. Адама, и чрез греха смъртта, и по този начин смъртта мина във всичките човеци, понеже всички съгрешиха, а заплатата на греха е смърт. Но Божия дар е вечен живот в Христа Исуса, нашия Господ. Амин. Защото и преди закона грехът беше в света. Грях обаче не се вменява, когато няма закон. Когато няма закон, грехът не се изтъква като грях. При все това от Адама до Моисея смъртта царува и над ние, които не бяха съгрешили според престъплението на Адам, който е образ на бъдещия Исус Христос. Но дарбата не е такава, каквото бе прегрешението. Защото ако поради прегрешението на единия измряха мнозината, то Божията благодат и дарбата чрез благодата на един човек, Исус Христос, много повече се преумножи за мнозината, т.е. за тези, които вярват в името на Исуса Христа, които са го приели в живота си като свой Господ и Спасител и са се покаяли за греховете си. Амин. Нито е дарбата, каквато бе съдбата, чрез съгрешението на един, защото съдбата беше от един грях за осъждане, а дарбата от много прегрешение
за оправдание. Защото ако чрез прегрешението на единия смъртта царува чрез той един, то много повече тия, които получават изобилието на благодата и на дарбата, си реч правдата, ще царуват в живот чрез единия Исус Христос. Амин, алелуя! И тъй, както чрез едно прегрешение дойде осъждането на всички човеци, така и чрез едно праведно дело дойде на всичките човеци оправданието, което докарва живот. Исус Христос е нашето оправдание, който ни докарва вечен живот и опрощение на нашите грехове чрез святата му кръв, която се пролива на кръста на Голгота. Алелуя! 19 стих, защото както чрез непослушанието на единия станаха грешни мнозината, така и чрез послушанието на единия мнозината ще станат праведни. Амин. А отгоре на това дойде и законът, да се умножи прегрешението, а гдето се умножи грехът, преумножи се и благодата. Така, щото както грехът бе царувал и докара смъртта, така да царува благодата чрез правдата и да докара живот чрез Исуса Христа, нашия Господ. Амин. Слава да бъде на Него. Амин. Смъртта навлезе чрез прегрешението на Адам и Ева, но животът дойде чрез делото на кръста на Голгота на Исус Христос от Назарет, защото Той казва: аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Алелуя. Амин. Йоан 10:10. Слава на Господа Исуса Христа, който е във висините. Той дойде на този свят, за да направи път там, където нямаше път, за да може да ни откупи от царството на тъмнината и да ни престели в своята чудесна светлина. Той е нашето опрощение, Той е нашето спасение, Той е нашата надежда и нашият живот. Амин. Слава да бъде на Неговото име до века. Ако ти си грешен, ако ти си грешник в този момент, те приканвам да се покаеш, да приемеш дарбата, която Бог направи за теб. Делото на кръста на Голгота на Исус Христос, защото Той умря за твоите грехове на кръста на Голгота, за да може да ти прости, за да може да те умие със святата си кръв. Поискай прошка за греховете си и бъди спасен, бъди опростен чрез святата кръв на Исуса Христа, която се проля за теб и за греховете на цялото човечество. Той е нашето опрощение, Той е нашето милостивение. Той е пътят, истината и животът. Светът има нужда от Спасител и този Спасител е Исус Христос. Приеми го в живота си и се спаси. Приеми го като свой личен Господ и Спасител. Ако се покаеш, греховете ти ще бъдат опростени, защото в момента е благодатно време. И Господ приканва хората те да се покаят и да го приемат в живота си като свой Господ и Спасител, защото Той скоро ще се завърне да вземе тази Божия църква, Неговата църква от земята и да осъди всички, които не вярват в Него и не са се покаяли тук на земята за своите грехове. Затова покай се, докато е все още благодатно време и приеми дарбата, Божия дар, който бе направен за теб на кръста на Голгота. Той умря за теб, Господ умря за теб, за да можеш да бъдеш спасен, за да можеш да бъдеш опростен. Амин, алелуя! Слава да бъде на Господа! Ако чуеш днес Божия глас, не закоравявай сърцето си, но бъди спасен.